употребата на този препарат. Габриел Петрова вече е в залата и останаме тя да каже детайлни конституционни проблеми. Просто ли майка? И това заставам пред вас с гордо дигната глава, защото не съм нарушила по никакъв начин антидопинговите правила, както и не съм опетнила умишлено честта на България, защото аз съм с национален състезател, който с гордост облича националния екип всеки път. Нещата стоят така. През 2015 година аз съм употребявала медикамент, чиято съставка е Мелдони. От накрая на септември месец ЛАДА оповестяват списъка с веществата, които ще бъдат включени в забранителния списък в началото от 1 януари 2016 година. Тъй като аз съм състезател, който подлежи на внезапен контрол, т.е. всеки един ден от годината, те знаят моето местонахождение, идват и ме проверяват в момент, в който те сметнат за удобно. Така че аз съм длъжна да следя тези списъци за собствената си сигурност. Знаех, че медикаментът или това вещество, по-точно което се съдържа в препарата, ще бъде забранено. Затова съм го преустановила, съм приемала много по-рано, през септември месец. През 2016 година по никакъв начин съзнателен аз не съм се докосвала до този препарат. Единственото нещо, което в момента то все още не е изяснено, е дългия срок, който остава в организма. И това те първа ще се изяснява. Защото както виждате, че от тези над 140 спортисти, които са уличени в употребата на това вещество, нито един не е наказан и нито един не изтърпява в момента наказание. Аз също не съм наказана. Състезателните ми права не са спрени. Уведомена съм, че в пробата ми взета на извън състезателен контрол има наличие на такова вещество. И до там, поискано ми е обяснение, аз съм предоставила цялата информация на антидопинговата асоциация ЛАДА, както и на Международната атлетическа федерация. Така че в момента изчакваме тяхното решение, но за момента няма нищо конкретно. Аз не съм състезател, който е наказан и който е със спрени състезателни права. Ами ние вече казахме, че сме се консултирали с лекаря дали в специално за тогавашното физическо състояние е било нормално да го приемам, тъй като благодарение на нашите тренировки се получава едно изтощение и преумора на организма. В този момент ние търсим всякакви възможни начини по-бързо да се възстановим. Така както аз приемам витамин С, както и всеки един от вас, когато е болен, се опитва да си възстанови организма. Така и ние по същия начин. След консултацията с лекаря на националния отбор и неговото съгласие, че мога да го използвам, тогава вече съм го използвала. Колко време? Какъв период? Ами, а вие ако прочетете самото опътване на препарата, ще видите колко му е препоръчителното време за използване. Аз съм го използвала 3 седмици. Разбира се, че имам, когато съдбата ми и живота ми зависи от решението на други хора, няма как да не се притеснявам. Аз не съм спряла да тренирам, няма и да спра до момента, в който не излезне решение, нали, каквото и да е то. Аз вярвам, че нещата ще излезнат наяве. Казах ви, истината е само една. Няма как да се измисли нещо друго. Въпросът е дали тази голяма организация ЛАДА ще си признае, ако е допуснала грешка, защото това са 150 спортиста. Тук не става въпрос за петима. Не знам на вас как ви звучи, мен не ми звучи логично 150 човека да не знаят, че този препарат е забранен от 1 януари 2016 и да продължат да го взимат. Няма как да стане просто. При положение, че и олимпийска година, и всеки е максимално мотивиран за тая година, няма кой луд, както се казва, да предприеме и да прегази всички правила и да започне да взима забранени препарати. Мен не ми звучи нормално.